5 години радио Power FM. 5 години местни новини. 5 години круиз контрол от улиците на Бургас. 5 години лятно турне от Влас до Ахтопол. 5 години плащаме сметки през януари. Изпращаме Power Class през май. Хващаме с ръце шарани през декември. 5 години партнираме успешно на бизнеса в Бургас. 5 години пускаме любимите ви песни. Сега е време да празнуваме заедно. 27 май концерт на Миро. 28 май концерт на Deep Zone Project. 29 май концерт на C-Block и Download. Радио Power FM ви подарява 3 концерта в 3 поредни дни от 20 часа на площад Тройката, защото Радио Power FM става на 5. 5 години от сърцето на Бургас и от нашите сърца за вас.